Град Копривщица. Символ на българския дух и традиции. Родно място на значими личности, сред които е най-нежното перо в българската литература. Един от най-талантливите поети на България и съставител на първата антология на българската поезия. Животът му е кратък, загива през Първата световна война на 29 години, но за това време създава творчество, което го издига на едно от най-високите места в литературната ни класика. Това е поетът Димчо Дебелянов. Димчо Велов Дебелянов е роден на 28 март 1887 година в китното възрожденско градче Копривщица. Шестото дете в семейството на шивача Велю Дебелянов и Цана Илиева Стайчева. Кръстен на дядо си Димчо Дебелян, малкият Димчо, обграден от грижи и внимание, има едно безгрижно и щастливо детство. Бил е отличен ученик, но през 1896 година баща му умира. И едва 9 годишен Димчо е принуден да се сблъска с бързината и отчуждеността на големия град. Цялото семейство се премества в град Пловдив. От детството ми е много интересни случаи, които могат да се разкажат. Сестра му Мария има една прекрасна книга "Спомени за моя град", в който е записала някои от тези неща. Вика, спомням си, Димчо беше 4-5 годишен, когато каза първото си стихотворение. Стрина портичката, комшулука отваря и нещо нам подава. Нещо им е дала за почерпка или за ядене. И другото, което е интересното, че Димчо е сукал бозала от майка си до 5 годишна възраст. И когато седнали тук отвън на пейката жените на шура, както му казваме тук, на седянка, говорят си, плетат, предат, Димчо се подава от портата и вика: "Мале, ела да ти кажа нещо вътре." Жените умират от смях, защото знаят защо я вика, но сигурно за това е станал така голям юнак, що бозал 5 години. В Пловдив Димчо Дебелянов учи в Жълтото училище, днешна академия за музикално, танцово и изобразително изкуство Асен Диамантиев. А по-късно учи в Пловдивската мъжка гимназия. Именно там, като гимназист, започва първите си опити да пише стихове. Интересен факт за тях е, че по-късно всички те биват изгорени. Първото вдъхновение и най-голяма муза в поезията на Димчо Дебелянов е неговата първа любов – Иванка Дерменджийска. Тя е родена на 16 май 1890 година в Ихтиман. Двамата се запознават, докато тя е още ученичка. Любовта им е изпълнена с красиви моменти, повече от разстояние, и надежди от страна на Димчо. Тя е била, както казва той, девойката с гълъбовите очи и светлата душа от Ихтиман. И завързват дружба, която постепенно прераства в любов, главно от страна на Димчо, защото Иванка е била малко така еснавски, казано грубо, настроена и резервирана. Даже родителите не го харесват този бродяга, бохем, както му викали, в Ихтиман. За 1 година я пращат да учи даже в Швейцария. Тя е била учителка, но си пишат редовно, обменят книги. Димчо има прекрасни писма, които са съхранени от сестра му Мария и по-късно публикувани, за щастие. Едно снопче писма, което тя е пазила много красиво и ги подарява на Владимир Гълъбов, един писател, който по-късно пише книга. През 1904 година семейството му се премества отново, този път в град София, където през 1906 година завършва с отличие първа мъжка гимназия. За първи път името на Димчо Дебелянов се появява в печата през есента на 1906 година в списание "Съвременник",
с няколко стихотворения, подписани по погрешка или нарочно, с псевдонима, който по-късно се превръща в негово рождено име – Димчо Дебелянов. Тогава е на 19 години. И от тогава може да се каже, че започва неговото самоутвърждаване и навлизането му по-сериозно в литературните среди. След завършване на гимназията в София, Димчо търси начини едновременно да изкарва прехраната си и да разполага с достатъчно време за литературните си занимания. Затова постъпва в метеорологичната станция като надничар, а по-късно като пресметач на земеделска метеорология. Посещавал е лекции в Софийския университет по право и литература, най-вече на професор Шишманов и доктор Кръстю Кръстев. Призванието му на творец и желанието за живот на младото момче не му позволявали да продължи с тягостната за него чиновническа работа. Затова през 1909 година напуска длъжността. Оттам започва редица други временни занятия, като например репортер, преводач от руски и френски, коректор за вестниците Дени, Балканска трибуна и стенограф в Народното събрание. В София Димчо Дебелянов намира своите литературни и житейски приятели, сред които са Пео Яворов, Йордан Йовков, Гео Милев, Николай Лилиев, Димитър Подвързачов и много други. През 1910 година, заедно с Димитър Подвързачов, издава първата българска поетическа антология «Нашата поезия от Вазов насам». По-късно, през 1914 година, от писателско-артистичната компания около Димитър Подвързачов ще се появи и първия български литературно-бохемски кръг – Звено, където участник и съредактор ще е Димчо Дебелянов. Този приятелски кръг от утвърдени творчески личности му дава увереността, която до този момент е липсвала в младият поет, въвеждайки го в творческата атмосфера на столичната бохемска интелигенция. През този период се появяват и най-зрелите му творби. През 1910 година пише емблематичното си стихотворение «Черна песен», публикувано в списание «Съвременник». През 1912 година купнежът по родния дом на Димчо ражда стихотворението «Да се завърнеш в бащината къща», публикувано в вестник «Смях». Една година по-късно, в същият вестник, излиза така известната елегия «Аз искам да те помня все така». Аз искам да те помня все така, бездомна, безнадежна и унила. В ръка ми вплела пламнала ръка и до сърце ми скръбен лик склонила. Това е част от Дебеляновата елегия «Аз искам да те помня все така», плод на романтичната връзка на поета с учителката Мара Василева Звънчето. Може би най-емоционалната и силна любов в живота на Димчо, но и най-страдащата, когато твърде млада Мара Василева се разболява от туберкулоза и загива. Другата му голяма любов в София е Мария Василева, казвали и Мара Звънчето, защото има един прекрасен глас, много хубаво пеела. Тя също е била учителка и по едно време я изпращат по разпределение, както имахме ние по наше време, учителка в Бяла Слатина, и Димчо, останал без работа по това време, без препитание, даже подава молба в Министерство на просвещението да го назначат учител. Там някое село по-наблизо да е до нея. За съжаление, по неизвестни причини, недокументирани поне за сега, не удовлетворява тая негова молба да стане учител, макар че тогава гимназията си е била университет и т.е. неговата гимназия е можел да стане учител. Мария Василева и Звънчето, той е посвещавал това стихотворение «Аз искам да помня все така» и на един началото на Великден е било. Тя е живеела някъде по редута там в София, по Доене. Отива, срещат се
той я целува, може би каза, там пише на едно място единствената ми целувка, която толкова ми горчи днес. И възпламенен, ентусиазиран, тича спъва с някакъв ров и много лошо си изкълчва буквално крака. Така че пише на един от братята си: вие сега празнувате, а аз лежа и пъшкам тук от болка и любовна. И тя умира млада от туберкулоза. И Димчо в едно от писмата си, когато вече е била болница, пише: да можех да стоя до последния момент при тебе, да те целувам, да държа ръката ти. И така приключва тази негова любов. Ако загина на война, жал никого не ще попари. Изгубих майка, а жена не найдох. Нямам и другари. А в сърце ми не скърби. При неволен живя си рак. И за утеха може би смъртта в победа ще дочака. Познавам своя път нерад. Богатствата ми са у мене. Че аз съм с горести богат и с радости несподелени. Ще си отида от света, тъй както съм дошъл. Бездомен, спокоен, като песента, навяваща ненужен спомен. През Балканската война, в края на октомври 1912 година, Димчо Дебелянов е мобилизиран като редник в 22-ри пехотен тракийски полк в град Самоков. През 1913 година е преместен в школата за запасни офицери в Княжево, а 2 години по-късно е произведен в чин подпоручик и изпратен на фронта. В сутринта на 2 октомври 1916 година Димчо Дебелянов губи живота си в сражение като командир на 5-та рота край Демир Хисар. И на този фатален 2 октомври, когато срещу тях са били английски, 10-та шотландска бригада, пехотна бригада е била, води се ожесточено сражение с многобройно превъзхождащи ги противници и даже тук пак ще вметна, беше много интересно, на времето дойдоха една група от НАТО, водеше един наш офицер и един ирландец каза: ау, моя дядо е воювал там, той да не е убил Димчо Дебелянов. Кой го убил? Хиляди милиони куршуми тогава, както пише майор Томов в отчета си. Всяка вечер, въпреки военната обстановка и ожестени тренировки, сяда и пише: изстреляни 20 000 и толкова патрона, изстреляни снаряди, употребени ръчни гранати. Са прešли много стриктно отчет са водили. Та тогава Димчо, неговите войници залегнали и в страшния огън отсреща, казах, многобройни са били противниците. Никой не смее да се вдигне. Преди това Димчо окачва поясока си заедно с ножа на едно дърво и когато вече го убиват, забелязват, че е било пробито от куршуми ремъка му, офицерския ремък. Той се вдига и командва напред. Войниците се понадигат един друг, но никой не тръгва напред. Той тръгва, като е държал в дясната си ръка револвера, в лявата неизменната цигара. Той страшно много е пушил. И войнишката лопатка. Знаете, имате представа какво е това, такива лопатки, с които са копали окопите си, са ги използвали, така ги държи пред себе си за всеки случай на рикошет от някой куршум, но така или иначе не успява да се опази. Куршум го пронизва долу ниско в стомаха, разкъсва черния му дроб. Бил е взривен куршум, дум-дум, който при удар се взривява и прави много по-голяма дупка отзад на тялото му, отколкото отпред. Издъхва почти веднага на бойното поле, като продумва само ох, как боли. Един негов войник веднага разкъсват пакети, опитват се с превързочни да го превържат.
И той каза, не е страшно, господин подпоручик, сега ще мине, вика, страшно е, не знаете как боли. И умира. Благодарение на това, че един капитан Димитър Стоянов от Велико Търново, близък на командира на полка, загива в същото сражение. Телата на загиналите и сражени офицери са превозени 30 км по-на север към Сидеро Кастро, днешното Демир Хисар, някогашното градче. И там на следващия ден са погребани в двора на църквата Успение на Пресветая Богородица.